музикант воин. 50, 10 остър, 2 дълъг. Десен остър, 2 дълъг, 150, 10 остър. Десен остър, ляв обал дълъг. Остър, ляв обал дълъг. Ляв обал дълъг, 30, 10 остър, за остър, 2 дълъг. Десен остър, за остър, 2 дълъг. Ляв остър, 2. Ляв остър, 2. За ляв остър, 2. Дълъг. За остър, 2 дълъг. Десен обал, 2 дълъг. За остър. Десен обал, 2 дълъг. За остър. Ляв остър, 222. С много внимание. За остър. Ляв остър, 222. С много внимание. Десен остър, дълъг. Десен остър, дълъг. 20, 10, остър, 2. За обратен, много дълъг. Затваря в края. Остър, 2. За обратен, много дълъг. Затваря в края. Ляв остър, 2. За обратен. Затваря в края. Ляв остър, 2, много дълъг, затваря. Остър, 2, много дълъг, затваря. 50, 10 остър. 10 остър, 30. 10 остър, 2, за обратен, 2, дълъг, мантинела на чешмата. За обратен, 2, дълъг, мантинела, ляв лек. Ляв лек, ляв обал дълъг за остър 22, за остър 22. Ляв? Обал дълъг за остър 22. Десен остър 2, за остър. Десен остър 2, за остър. 30, ляв остър 222. Ляв остър 222. Десен обратен. Десен обратен, ляв лек. Ляв лек, ляв остър 22, двоен, много дълъг, затваря. Остър 22, двоен, много дълъг, затваря. Десен остър 2. Десен остър 2. Десен остър 2. Ляв остър дълъг. Ляв остър дълъг. Десен остър 2. Десен остър 2. Ляв обал. Ляв обал. 30. Десен остър 22. Остър 22. 50. Десен остър 22. Десен остър 22, ляв остър 2. Ляв остър 2, 50 дясно, ляв обал. Дясно ляв обал, 30, ляв остър 22, внимание, дълъг. Остър 22, внимание, дълъг. Десен остър 2. Десен остър 2, ляв остър. Ляв остър, десен обал. Десен обал, ляв остър дълъг, за остър 2, затваря, пропаднало. Затваря, пропаднало. Десен остър 22, затворен. Десен остър 22, затворен. 30, десен остър 2. Десен остър 2, 50, десен остър 2. Десен остър 2, ляв остър 2. Остър 2, ляв остър 2, в десен остър 2 вътре. В десен остър 2 вътре, в ляв остър 2, пропаднало. В ляв остър 2 пропаднало. 50, десен остър 2. Десен остър 2. Десен остър 22, дълъг затворен. Остър 22, дълъг затворен. Ляв обал за остър 22. Обал за остър 22. Десен остър 222, дълъг бордюр. Десен остър 222, дълъг бордюр. Ляв остър дълъг за остър 2. Остър дълъг за остър 2. Десен остър за остър 2, 22 затворен. Десен остър за остър 22 затворен. За остър 22 затворен. Ляв остър 222. Ляв остър 222. Превал с ляв обал дълъг. Превал с ляв обал дълъг. Превал. Десен остър. Десен остър. 100. Шикан двоен отляво. Всъщност не го знам откъде. Шикан двоен. Дясно и шикана. 100. Превал, превал с ляв остър 22. Ляв остър 22. 50 шикан. Ляв остър 222. Много пясък. Остър 222. Много пясък. В десен обратен пясък. В десен обратен пясък.
Превал, ляв остър. В ляв остър, пясък. Превал, ляв остър. Ляв остър, в десен остър, за остър 22, дълъг. Много, много мантинела. Десен остър, за остър 22, дълъг мантинела. Ляв остър 22. Ляв остър 22 за остър. За остър 50, десен обратен, дълъг. Десен обратен, дълъг, с превал, 50, с превал, ляв остър 22. Ляв остър 22. Ляв остър 22. Десен остър 22, с ляв остър 222. С ляв остър 222, в превал, с десен обратен, затворен на разклона. В превал, с десен обратен, затворен на разклона. В ляв остър 2, много пясък. Остър 2, много пясък. 30, ляв остър 222, пясък, внимание. Остър 222, пясък, внимание. 100 с финал.